Един вид дъщерята те изостави, ли? Да. В смисъл, че сега фактически 6 месеца никакви пари нямаш, никакви... Нищо няма. Нищо нямаш. Нищо няма. Хората ходят на улицата, това е. И от телката изгониха. В смисъл, казаха ти, че... Да, не ми е дошло времето. Не ти е дошло времето. Трябва да го страш да се явам на телка. Да. И те вече не ти плащат нищо. Нищо вече не ми плащат. И ти от 6 месеца. Толкова с 6 месеца вече нищо не взема. А тук някой не ти ли помага? Нещо? Никой нищо не помага. Хората като минат над някой стинга. И аз ги събирам от тях. Кофти работа. Кофти, няма как. Но трябва да се живее 55 години само. Ой. И сте оставили така? Оставиха те така. И какво идва тук и ти казва, че ще приберат само като... Само е така, ще му приберат само на приказки. Само прекарат, нищо не правят? Нищо, никой нищо не върши. Йо, майката, от всякъде вече съм гробница, от всякъде. Да ги лявам за преобликам, мирише. Как се казвате? Стойчо Ангелов Никол. Какво сте работил? Имате ли? Шофьор. Шофьор. И са докарали до тая мизерия? Какво да направим? Да се размоляй. И това става вече. Инсулт имам. Инсулт имате. И от телк са ви казали, вече не важи никакъв телк, нищо няма получавате, никаква пенсия, оставени сте и тъй.